Другият човек е Николина Богдан Омра. Добре, Николина. Да. Аз съм само с една. Но много картина, флорална тази картина. Която всъщност е нещо като портфолио направо, защото вътре има много техники. Целта ми беше да пробвам нови техники и междувременно. Аз съм се виждал такава твоя картина, не съм виждал. Да, нямам нищо такова. Идеята ми беше да направя имитация на мрамор, да направя втори слой, който да е релефен и да е равен. Това година всъщност. Да може да продадеш. За да видя как реагират тия чисто технологически тия материали. И всъщност самата живопис. Дали ще се разпадне във времето? Да, точно така. Защото ако е на стена, там основата е друга на платно. Дебело. За първи път виждам това такава творба и често казвам се много за него. Да, но ще се остане една единствена. Защо? Няма да се. Много е трудоемко. Така ли? Да, много е трудоемко и всъщност. Най-лесно се направи това. То се вижда, че най-лесно. Наистина, ако някой нещо ме пита дали можеш да направиш, по-скоро ще извадиш, каже, ето това мога да направя, това мога да. Не като портфолио. Така. Това е за нея. Без име, но добре. Без име, да. Цел. Добре, това беше Николина, която е част от нас от Пластелин и да се казва е начало. Сега, ами това ще представим за сега. След това ще има една страхотна изненада. Всъщност тя не е изненада. Ето това, ето отгоре виси, ще падне додолу и тук ще стават разни неща между небето и земята. Но няма да казвам повече. Важно беше да започнем. Така и ние започнахме. Така, тя Ванда ви чака там, а Николина тук. Може и ние да сказват долу, други останат горе, после се смените. След колко време продължаваме? 15. 15 минути. Добре.